приятели, аз съм Николай Стънев, тук с мен е Пламен Желев. Overpower ще ми ли играем? Да. Добре. Играем на мапа Aztec, както виждате. Най-накрая си настроях бандикама да миксира моето говорене с говоренето на Пламен. И сега, както виждате, чувам се не като в другите клипове, където не се чувам. Да, защото Пламен е партньора. Дайте малко айрон. И никой не да айрон, значи много сте свидли. Добре, айде, аз направо тръгвам да сторя. Аз успях да измъкна нещо. Къде е, бе? Къде е тука? Я. Видях. Аз имам 45 блока. И стартвам към меда команда. Има ли? А? Да, обаче нямам годинки. Което не е много опи. Ох, маля, аз събия с някакъв. Тета, да, аз тук ги разкарах по някакъв начин. Тръгнаха се. Нас и май сгони хората, защото ги няма войче. Ние сме само зелените. Нашия се бие с някакъв. Нашия се бие, аз ще му взема те най-мазно. Ей, ти, нашия ли ще бише? Мърш. Мри, бе. Ние го пренабихме повече. Ми преобихме го. И кой да го направи, че е жив? Нас пратих един ред в гроба. Дали да се прибирам? Колко време ще се биеш с него? На къде сте? А, видях. Давай, събри го. А, друг и два ще се заема с него. Аз убих единия. То се е труп. Аз го убих. Ще избим. Единия полетя и пак го върнах в базата. Един цунка базата. Един в момента си плува в лавата най-спокойно.
И не умира, бе! Виж го, бе! Стоя половин час в лавата. Дръж го в лавата, матка. Аз имам 3 кило. А, някакъв тук вика, аз съм много добър, ще го избия. Добре, аре, остегла, бяга, остегла, бяга. Събирай ресурси. Мене ще ми се щупи брадвата, пламене. Тим да пазя. Ти си щупиха моста. Ами има и двама ред. Аре, аз то оставам, отивам горе да фармя. Ой, чакай, шава. Някакъв наш грин е фул айранка. Чакай, ние не сме грин, бе. А, грин сме, бе. ОМГ. Да сме ред. Е, да, ама, какво като сме убили два марет, може да са... Аз ще да ги изнесам между другото, ако знаех къде са. А, на блоки га им ритна! Найс, вика нашия, найс! Чай, ти да си купя лък. Е, тогава, кой е влезнал при тях, като нямат мост? А, той има Ender Pearl. I get deals to meet. To meet. Кой има лък? А, не, пламени нямат. О, бе, брат, те бяха на мидала. Ти ми вика. Аз трябва да скупя нова брадва. Мога да кажа, че някой идва към къщи. И е грин. Биеш ли го? Идвам, идвам, бягай към зелените. А, някакъв син. Ела, приятелко. Ела, ела, ела. Чакай, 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 аз ще го снайпвам, аз ще го снайпвам. Оцелил го! Ма не го съборих. Някакъв ред тука. Ма си имам, сега ще го изнеса, гледаш ли? Той сигурно на малко, защото бяга като лут. Аз само му джъмпя по... Здравей! 24 голд. Аре, аре, аре. Не, тос просто... Не, нямам думи. Той просто си отиде на техния остров и ми дали... Вземи, ма, аз ти подарявам играта. Добре, значи... Биш се срещу фул айранка. Тя има лък. Какво ще направиш? Миша, тръгнеш по някакъв мост, за да те събори. Логично е. Ех, някакъв тоя ма стресна обаче. Cross teaming is banable. Is banable. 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 Аз срещам сините. Не са силни изобщо. Са без голденки ще ги изнеса, гледаш ли? Даже не ми обърнаха и внимание. Е, ще налагам с блокчета, брат. Ма аз изнасям синя. Уа! Уа! Бре, бе, арве, на колко си, бе? Трябва го правя са на лук. Добре, обясните. Чакай, в гръб! Кой е влиза в гръб на Николай Станев, бе? Добре, бе, защо всички са анчик-нок?
Абе, ти ми помогни, мен ма бия двама блу. Ми, аз съм, я съм. Трябва са, тук е до щупване на бройните. Моите са на път да се щупят. А, ето, неговите са щупиха. Сега ще му бим критикалки. Тъй, един я умря. И... Така, аз го убих. Надявам се да ви харесал, приятели. Абонирайте се, лайкнете и надявам се да ви харесал. Чао! Ай ще науча какво та пра. И чао, приятели, аз бях Николай Станев. Планела да направим. Чао, чао. Добре. И това бях аз, приятели, надявам се да ви харесал. Ако е така, абонирайте се, лайкнете клипа, гледайте го, кажете на други приятели. И... Чао!